Представете си, че сте в състояние на пълно спокойствие. Нито една остра дума, никакви незгоди, никакъв хаос около вас не могат да ви засегнат. Това е обещанието на стоицизма, но не празно обещание, а умение, което трябва да бъде постигнато. Истинската сила не е в това да се криете от света или да избягвате проблемите, а в това да се изправяте пред тях, без да се разстройвате. Колко пъти сте губили спокойствието си заради нещо малко? Колко пъти сте предавали щастието си в ръцете на други хора? Това се случва, защото позволявате. Реагирате импулсивно, чувствате гняв, разочарование, тъга. Но в момента, в който изберете да не бъдете засегнати, откривате нещо, което малцина знаят – абсолютната власт над себе си. Страданието рядко е в самите събития, а в начина, по който ги интерпретирате. Не са обидите, отхвърлянията, пораженията, които нараняват. Това, което наистина разрушава някого, е значението, което човек придава на тези ситуации. Забелязали ли сте как нещо може да бъде незначително за един човек и опустошително за друг? Това се случва, защото самото събитие няма никаква сила. Цялата сила е в ума на този, който го получава. Когато станете способни да контролирате интерпретацията си на реалността, нищо не може да ви засегне наистина. Първата стъпка е да изградите невидим щит. Не щит срещу света, а срещу вътрешния враг, който живее в собствената ви глава. Ние сме най-големите си критици. Създаваме истории, предвиждаме сценарии, съживяваме минали болки. Но какво ще стане, ако спрете да подхранвате тези мисли? Ако вместо да реагирате автоматично на случващото се, изберете внимателно в какво наистина си струва да инвестирате енергията си. Негативен коментар, предателство, разочарование – всичко това има власт над вас само ако го позволите. Когато някой ви обиди, имате две възможности. Можете да погълнете думите и да позволите да ви засегнат, или можете да ги видите като незначителен шум. Самата обида няма сила. Тя се превръща в рана само ако и отделите това пространство. Представете си умствен щит, който не само блокира външните атаки, но ги отразява обратно, правейки ги неуместни. Това не означава да игнорирате всичко или да живеете в апатия, а да имате проницателност, за да знаете какво заслужава вашето внимание. Има нещо още по-мощно от това да се защитавате, да научите изкуството на мълчанието. Постоянно сме притискани да реагираме, да даваме отговори, да оправдаваме действията си, но незабавната реакция е капан. Мълчанието е невидим щит и в същото време остро оръжие. Когато някой ви провокира, очаква отговор. Когато този отговор не дойде, цикълът на агресия се прекъсва. Мълчанието може да бъде объркващо за тези, които очакват реакция. То е акт на контрол, на господство над себе си. То показва, че този, който диктува вашите действия, не е другият, а вие. Това е истинската сила. Не става въпрос да мълчите от страх или пасивност, а да избирате битките си разумно. Вместо да бъдете марионетка на чуждите емоции, вие се превръщате в господар на себе си. Но не е достатъчно да мълчите. Трябва да се научите да презирате незначителното. Животът е пълен с разсейващи фактори. Хора, които се опитват да ви въвлекат в ненужни конфликти, ситуации, които крадат спокойствието ви без никаква реална цел. Ако всичко заслужава вашето внимание, нищо наистина няма значение. Интелигентното презрение не е арогантност, а начин да запазите енергията си, фокусирана върху това, което наистина си струва. Помислете за количеството време и усилия, които сте загубили, опитвайки се да убедите някого, който никога не е бил готов да ви разбере. Представете си колко часове спокойствие са били пропилени, притеснявайки се за мнения, които в крайна сметка нямат никакво значение. Стоиците са разбирали, че по-голямата част от човешкото страдание идва от неспособността ни да игнорираме това, което няма стойност. Презрението е мощен инструмент. То ви освобождава от необходимостта да угаждате, от безпокойството да контролирате какво мислят другите за вас, от притеснението за неща, които в крайна сметка нямат никакво значение. И дори когато трудностите изглеждат невъзможни за понасяне, помнете, че всичко минава. Това, което днес изглежда непоносимо, утре ще бъде само далечен спомен. Тази нагласа променя всичко. Стоикът не се губи в драмата на настоящето, защото вижда отвъд сега. Ако е поносимо, тогава го понесете.
Никоя болка не трае вечно. Нито една ситуация не е окончателна. Този, който разбира това, намира свобода, която малцина имат. Страданието става по-голямо, когато се привързваме към илюзията за контрол. Истината е, че много малко е във вашите ръце. Не контролирате другите, не контролирате времето, не контролирате хода на съдбата. Опитът да се хванете за неконтролируемото е коренът на разочарованието. Когато се научите да пускате, откривате, че това, което е изглеждало като смазваща тежест, всъщност е било нещо, което никога не е трябвало да носите. Освободете се от строгите очаквания. Хората няма да действат както бихте искали. Нещата няма да се случат във времето, което желаете. Това не означава, че трябва да се откажете, а че трябва да спрете да измервате спокойствието си с това, което е извън вашия контрол. Истинската сила идва от това да се адаптирате, да продължите напред независимо от това, което се случва. И за това трябва да се научите да намирате комфорт в дискомфорта. Повечето хора търсят най-лесния път, но предизвикателствата са това, което формира силните. Стоикът разбира, че дискомфортът не е негов враг, а строг и необходим учител. Да се излагате съзнателно на това, което е трудно, ви подготвя за всичко. Студът, гладът, самотата, отхвърлянето – всичко това може да бъде инструмент за укрепване, ако се научите да се изправяте пред тях без страх. И в средата на всичко това, най-трудният урок – не всичко е за вас. Не всичко, което хората правят или казват, е свързано с вас. По-голямата част от чуждите нагласи идват от собствените им вътрешни битки, от техните болки и слабости. Когато спрете да приемате всичко лично, ставате имунизирани срещу външния хаос. Но може би най-голямата отрова, която разрушава спокойствието на всеки, е сравнението. Съвременният свят ви бомбардира с привидно перфектни животи, карайки ви да вярвате, че изоставате. Но сравнението е илюзия. Никога не виждате цялата картина, а само внимателно редактирана версия на чуждия живот. Единственото сравнение, което има значение, е с това, което сте били вчера. Когато спрете да измервате стойността си въз основа на другите, намирате свободата да извървите собствения си път. Успехът няма единствен формат. Щастието не следва предварително написан сценарий. Не трябва да доказвате нищо на никого. Ако сте стигнали до тук, това означава, че сте готови за реална промяна. Прилагането на стоицизма в живота не е лесен процес, но е трансформиращ. Ако успеете, ако тренирате ума си да бъде ваш най-голям съюзник, а не ваш най-голям враг, нищо повече не може да ви засегне и това ще бъде вашата най-голяма победа. Когато разберете, че нищо не може да ви засегне без ваше разрешение, нещо вътре във вас се променя. Сякаш невидима тежест е свалена от раменете ви. Осъзнавате, че сте прекарали целия си живот, носейки товари, които никога не е трябвало да носите, водейки битки, които никога не е трябвало да водите, позволявайки на малки неща да откраднат спокойствието ви. Но сега всичко това става ясно. Истинската сила никога не е била отвън. Винаги е била вътре във вас. От този момент всяка обида, всяко разочарование, всяка ситуация, която преди би ви накарала да изгубите контрол, се превръща във възможност да практикувате вътрешната си сила. Спирате да бъдете роб на емоциите и се превръщате в техен господар. И това не означава, че спирате да чувствате. Напротив, чувствате всичко, но избирате какво заслужава отговор. Не сте студена и безчувствена машина. Просто сте се научили да разграничавате същественото от несъщественото. Това, което заслужава място в ума ви и това, което трябва да бъде изхвърлено. Сега помислете колко хора живеят като затворници на собствените си емоции. Те избухват от гняв за какво ли не. Страдат интензивно за малки проблеми. Измъчват се с притеснения, които дори не са се сбъднали. Те са повлечени от собствените си чувства, като листа във вятъра. Били сте такива. Но вече не е нужно да бъдете. Разликата между тези, които живеят измъчвани, и тези, които живеят в мир, не е в това, което се случва, а в начина, по който всеки интерпретира събитията. Този, който се разстройва от какво ли не, винаги е в отбрана, винаги реагира, винаги чувства, че светът е срещу него. А този, който е развил умствен щит, вижда всичко от дистанция. Като зрител, който гледа театър, където пиесите се развиват, но нищо наистина не го засяга.
Истината е, че повечето от проблемите, които днес изглеждат огромни, утре ще бъдат незначителни. Спомняте ли си онзи път, когато сте загубили съня си заради нещо, което днес вече няма смисъл? Спомняте ли си, когато сте си мислили, че никога няма да преодолеете дадена ситуация, но сега поглеждате назад и осъзнавате, че тя вече няма никакво въздействие върху вас? Защо тогава да продължавате да позволявате на малки бури да ви погълнат? Нищо не трае вечно. Нито болката, нито провалът, нито трудностите. Марк Аврелий е казвал, че всичко минава, че животът е постоянен поток от промени и че да се привързваш към страданието е избор, а не осъждане. Можете да се освободите от всичко това още сега. Просто приемете, че животът никога няма да бъде точно такъв, какъвто искате. И това е добре. Да приемеш реалността не означава да бъдеш пасивен. Означава да спреш да губиш енергия, опитвайки се да контролираш неконтролируемото. Не можете да принудите някого да ви обича. Не можете да попречите на хората да ви критикуват. Не можете да гарантирате, че всичко в живота ви ще се получи според плана. Но можете да изберете как да реагирате на всичко това. И този избор прави цялата разлика. Тези, които прекарват живота си, опитвайки се да оформят света според волята си, в крайна сметка са разочаровани и изтощени. Но тези, които се научат да оформят себе си, стават непоклатими. Какво предпочитате да бъдете? Трансформацията започва в момента, в който осъзнаете, че не трябва да реагирате на всичко. Не трябва да отговаряте на всяка провокация. Не трябва да се интересувате от всяка критика. Не трябва да се сравнявате с никого. Свободата е в непривързаността, в съзнателното презрение към това, което не заслужава вашето внимание. Когато някой се отнася зле с вас, не реагирайте, наблюдавайте. Проблемът е в другия човек, не във вас. Когато нещо излезе извън вашия контрол, не се отчайвайте, дишайте. Животът продължава напред и вие също. Когато почувствате завист към живота на някого, помнете. Виждате само това, което човекът избира да покаже. Всеки има свои собствени битки, дори и да не изглеждат видими. И преди всичко разберете, че да бъдеш непоклатим не означава никога да не падаш. Означава да знаеш, че независимо колко пъти светът се опита да те събори, винаги можеш да се изправиш. Можете да загубите всичко – пари, статус, взаимоотношения, но никой не може да ви отнеме това, което наистина има значение – вътрешната ви сила. Това е разликата между тези, които живеят на милостта на събитията, и тези, които живеят с цел. Този, който се оставя да бъде повлечен от външния хаос, никога не намира мир. Но този, който владее собствения си ум, става имунизиран срещу всяка буря. И когато тази промяна се случи, всичко около вас също се променя. Хората започват да ви виждат по различен начин. Тези, които преди са ви тествали, осъзнават, че вече не могат да ви манипулират. Тези, които преди са се опитвали да ви провокират, осъзнават, че вече не давате очаквания отговор. Светът продължава да бъде същият, но вие сте станали различни. Спокойствието не е дарба, а завоевание. Трябва да го практикувате всеки ден във всяка малка ситуация. Когато почувствате гняв, не реагирайте веднага. Когато почувствате страх, попитайте дали е реален или просто плод на вашето въображение. Когато нещо изглежда невъзможно за понасяне, спомнете си всички пъти, когато сте преодолявали предизвикателства, които са изглеждали непреодолими. И един ден, без да забележите, ще станете онзи човек, на когото преди сте се възхищавали. Този, който не се разстройва, който не се отчаива, който не губи контрол. Този, който наблюдава хаоса, но не позволява да влезе вътре в себе си. И когато този ден дойде, ще разберете това, което стоиците винаги са знаели. Светът никога не е имал власт над вас. Единствената истинска сила винаги е била вътре във вас. И сега, какво ще правите с нея? Сега, след като разбирате, че истинската сила винаги е била вътре във вас, въпросът, който остава е как да я използвате. Да знаете, че можете да бъдете непоклатими, не е достатъчно. Това, което наистина има значение, е да превърнете това знание в действие, да го прилагате към всеки момент от живота си, докато стане част от това, което сте. Няма магическа формула. Никой не става силен за една нощ. Това е процес изграждане. Всеки път, когато изберете мълчанието вместо импулсивната реакция, всеки път, когато игнорирате това, което не заслужава вашето внимание,
Всеки път, когато приемете реалността, вместо да се борите срещу нея, вие се укрепвате. Вашият умствен щит става по-устойчив. Умът ви става по-остър. Вашето спокойствие става недосегаемо. И най-интересното, хората около вас ще забележат тази промяна. Те може да не разберат какво се е случило, но ще го почувстват. Погледът ви ще бъде различен. Позата ви ще бъде различна. Ще спрете да бъдете някой, който лесно се разстройва, и ще станете някой, който излъчва твърдо присъствие, енергия, която налага уважение, без да е необходимо да казвате и една дума. Това не означава, че никога повече няма да бъдете тествани. Всъщност е точно обратното. Колкото по-силни ставате, толкова повече светът ще се опитва да ви върне обратно в хаоса. Ще възникнат предизвикателни ситуации. Токсични хора ще се опитат да ви дестабилизират. Съдбата може да постави огромни препятствия по пътя ви, но разликата е, че сега знаете как да се изправите пред тях. Когато някой се опита да ви провокира, няма да реагирате, защото знаете, че да реагираш е да се изравниш. Когато животът ви донесе трудности, няма да се отчайвате, защото знаете, че всичко е преходно. Когато другите се опитат да ви убедят, че трябва да се впишете, да следвате наложените правила, да живеете според чуждите очаквания, просто ще се усмихнете. Защото знаете, че вашата свобода е в това да не се нуждаете от валидирането на никого. И тази свобода плаши. За тези, които живеят затворени в емоциите си, заложници на страха и мнението на другите, някой, който не се разстройва, е заплаха. Но за тези, които също търсят тази сила, вие ще станете вдъхновение. Ще бъдете типът човек, който не трябва да повишава глас, за да бъде чут, който не трябва да доказва нищо, за да бъде уважаван, който не трябва да се обяснява, за да бъде разбран. Защото всичко ще бъде ясно в начина, по който се държите, в начина, по който се изправяте пред живота. И тогава, без да забележите, ще бъдете онзи човек, който преди е изглеждал недостижим, този, който не се разстройва от обиди, който не се отчайва пред проблемите, който не се привързва към миналото, нито се страхува от бъдещето. И голямата ирония, когато стигнете до това състояние, когато наистина станете непоклатими, светът около вас сякаш се променя. Но всъщност той винаги е бил същият. Това, което се е променило, сте вие. Крайна сметка, стоицизмът не ви учи как да контролирате света. Той ви учи как да контролирате себе си. И когато овладеете собствения си ум, нищо повече не може да ви засегне. Вие се превръщате в сила на природата, човешко същество, което не е водено от импулси, а от цел. И когато този ден настъпи, ще разберете какво винаги е било пред очите ви. Никога не е трябвало да бъдете спасявани. Просто трябваше да се събудите за това, което наистина сте. Сега вървете, приложете наученото. Тествайте силата си. Укрепете ума си. Бъдете господар на себе си. И тогава един ден, когато погледнете назад, ще видите, че този, който някога е бил крехък, вече не съществува. Вие сте се преродили и никой никога повече не ще може да ви събори. Сега, когато знаете пътя, изборът е във вашите ръце. Можете да продължите да живеете както преди, реагирайки импулсивно, позволявайки си да бъдете засегнати от всяка малка провокация, позволявайки на света да диктува емоциите ви. Или можете да решите днес, че нищо повече няма да има власт над вас. Можете да започнете сега да тренирате ума си, да укрепите същността си и да се превърнете в онзи човек, когото нищо и никой не може да събори. Пътешествието не е лесно, но е трансформиращо. И ако сте стигнали до тук, вече сте направили първата крачка. Сега ми кажете, готови ли сте да станете непоклатими? Ако това послание има смисъл за вас, споделете това знание. Помогнете на повече хора да се събудят за тази вътрешна сила. Оставете своя коментар по-долу с фразата «Аз съм непоклатим», за да знам, че сте ангажирани с тази еволюция. И ако искате да продължите да получавате съдържание, което укрепва ума ви и ви подготвя да се изправите пред всяка ситуация с твърдост и яснота, следвайте тази страница и активирайте известията. Така няма да пропуснете нито едно учение, което може да промени начина ви на живот. Трансформацията започва сега. Имате силата вътре в себе си. Използвайте я.